Съотношението дълг-доход, месечна вноска по всички кредити, разделено на месечния доход, не бива да надвишава 30%, а банките отпускат до 50%. И тук някои домакинства могат да са в прекалено високи месечни вноски, а виждаме някои производства напускат България, бюджетната рамка не е много подходяща за бизнеса, вдига се максималния осигурителен доход от 1 август. Все мерки, които може да намалят заетостта в България. Изкуственият интелект е един голям слон в магазина за порцелан. До каква степен ще води до намаляване на работни места? Аз виждам там рискове за заетостта. За този много хубав ръст на доходите е нашата заможност през последното десетилетие, което вече надминахме Унгария, надминахме Румъния. Там виждам предупреждение домакинствата да си правят сметката, да имат фонд за погасяване на кредитите поне 6 месеца. Ако случайно... Трябва ли да влезем и ние в такъв режим? Хубаво е хората да заделят, да имат, да се подготвят дори за малко по-високи вноски по кредити. Просто не трябва, кредита не е шега работа, въпреки че заради високата инфлация в момента наистина е изгодно да се тегли жилищен кредит.